Любителите на компютърните забавления са толкова увлечени по електронните игри и понякога забравят, че приятно може да бъде и когато играеш наистина. Колко пъти всеки е мечтал лично да убие Шао Кан или да стигне до последното ниво на StarCraft? В днешното издание на предаването «Знаете ли как?» ще ви разкажем как може да участваш лично в забавлението. Именно такива усещания предлага стаята на загадките в Пловдив. Зад къщата на загадките в Пловдив стоят двама луди ентусиасти, които обичат приключенията, обичат да поставят себе си в нетипични ситуации, съвсем умишлено. И така, случайно или не, аз и мъжа ми се оказахме в една такава стая за бягство в чужбина. Бяхме на екскурзия. Хората, които вече са пробвали този тип стаи, ни казаха, че това е нещо точно като за нас, което трябва да влезнем и да опитаме. И въпреки, че бяхме само двамата, като отбор от двама души, след това в последствие се оказа, че всъщност по-добър шанс за успех имат големите отбори, но ние се справихме доста добре, смея да кажа, и последната задача едва ни препъна. Въпреки това, когато излезнахме от онази стая, в която за първи път решихме да пробваме и уменията и късмета си, бяхме толкова мотивирани от играта, от цялото приключенско чувство, което ни връхлетя, че просто мъжът ми, докато каже искаш ли, аз вече бях казала да си направим такава къща в Пловдив. И аз и жена ми нямахме никаква представа наистина какво представлява това. Не бяхме се подготвили, дори не бяхме чели в интернет как протича процеса на цялата игра. Знаехме, че е 60 минути, знаехме, че влизаме в помещение и трябва да решаваме разни неща, но нищо повече. И затова първоначалното усещане беше много интересно, шоково, много голяма доза адреналин. Първата къща, в която ние бяхме в чужбина, тя беше по-скоро технически насочена. Тоест, залагаше се там повече на задачи, които нямат зад себе си някаква определена история. Това беше нещото, което ние искахме да променим, когато ние създаваме нашата къща, защото смятаме, че историята е нещо много важно и сюжетът на цяло едно такова приключение също е важно и създава определено усещане и емоции в играчите. Затова нашата обща представа и усещане от къщата, в която бяхме за първи път, беше много необичайна и трудна за обяснение. Но сравнително бързо, за няколко минути, успяхме да влезем в ритъм, защото и самото време те притиска и ти знаеш, всъщност осъзнаваш за първи път как времето тече доста по-различно и усещането поне за това протичане на времето е много различно. И започваш да работиш на все по-бързи обороти, за да имаш някакъв шанс да успееш. Върнахме се в България и се заехме с реализацията на проекта. А какъв тип са хората, които идват да играят тук? Можем ли да ги квалифицираме? Хората, които идват да играят в къщата на загадките, обикновено са млади хора на възраст средно между 25 и 35 години. Няма предпочитание дали повече момичета или момчета идва да играят. Еднакво е. Но всички те са обикновено с висше образование, умни хора, интелигентни, които обичат да се забавляват по нестандартен, различен начин. Горе-долу статистиката при нас показва, че професиите, които най-често идват и проявяват интерес към този тип стаи за бягство, това са програмисти, инженери, адвокати, хора с някакъв тип, дори понякога медицински образования, психолози, доктори дори, най-различни професии, на които предизвикателствата са част от забавленията. Тоест хората, които обичат да мислят, с една дума. Категорично хората, които обичат да мислят, защото това не е игра, в която група хора влизат в една стая, за да си се шляят просто така и да убиват време. Напротив, те влизат, за да се забавляват, но всъщност разбират, че докато се забавляват, те мислят и на практика автоматично се получава тази асоциация, че да мислиш е забавно и е забавно да се мисли.
Това е бутикова игра, която вкарва хората във филма в буквалния смисъл. Всеки може да се вживее, да си направи гимнастика на мозъка. Изживяването буквално пленява, или както казват тези, които вече са играли, зарибява, а приключенската разходка наистина си заслужава. В играта в реалния живот хората сами са истински играчи. И именно в това се крие очарованието, което е незаменимо, за разлика от компютърните игри. Защо все повече хора се палят по този вид игри? Аз лично мисля, че след една няколко годишна вълна на интернет и на този виртуален живот, който така или иначе съществува и става все по-популярен, на много хора започва да липсва истинското физическо преживяване. И всъщност такъв тип игри, каквито сме и ние, и Къщата на загадките, съществуват в десетки, може би стотици за компютър. Компютърни игри и онлайн игри. И много хора, дори играчи, които идват при нас, са големи фенове на този тип игри. И те казват, след като играят при нас, че всъщност усещането е съвсем различно. Играеш лично. Това да го преживееш, да можеш да го пипнеш, ти да се намираш вътре в някакво помещение и да виждаш нещата с очите си, е съвсем различно усещане, дори на чисто емоционално ниво. И моето обяснение е, че просто на много хора започва да липсва все повече това физическо усещане от живота като цяло. И вероятно и това е първопричината, защо някога преди около 7-8 години е създадена и първият прототип на този тип стаи в реалността. Колко хора успяват да намерят изхода? Като цяло и в световен план и резултатите при нас го покриват това число. Едва една трета от участниците успяват да намерят изхода в времето, в което им е отредено точно тези 60 минути. Или между 30 и 40% в зависимост от моментните резултати. Какви качества трябва да притежава един човек, който играе играта, за да може да се измъкне за тези 60 минути от стаята? В стаята, за да бъде успешен отбора, не се изискват някакви определени качества, които човек да има, но все пак основните неща, на които всички отбори в крайна сметка разчитат, на първо място е работата в екип. Изключително е важно комуникацията. Те трябва да си общуват през цялото време, да обсъждат различните идеи, да си споделят кой какво е намерил, кой какво е видял, ако има нещо да се чете, да го прочитат така, че всички едновременно да могат да мислят. И оттам нататък вече задачите са така направени, че да може всеки по някакъв начин да се чувства полезен по време на играта и с нещо да допренесе за общия успех на групата. Тоест, към индивидуална гледна точка, дали някой ще бъде по-наблюдателен, по-сръчен, изисква се определена доза ловкост. Има такива задачи, които са за елементарна математика, нищо сложно, задачите на трети, четвърти клас ниво. Да не ги притесним хората с тая математика. Да, нищо сложно не е, но въпреки това, случва се да дойдат семейства, например, с деца 10-12 годишни, които са точно в тази фаза, когато решават тези задачи в училище. И които знаят повече от родителите си. Повече от родителите си, да, категорично, защото те сега го правят и за тях това е нещо в тяхната сфера. Това е нещо, в което те могат да се изявят и сега, днес, те да бъдат учителите на своите родители. Тоест, освен да мислят, играта сближава хората. Изключително много ги сближава, а може и да ги разедини по някакъв начин, да, защото се случва по време на играта най-различни емоции предизвикваме, карат се, сдобряват се, сърдят се, но като цяло винаги излизат усмихнати след това. Водите ли някаква статистика вие, за да можем да кажем колко хора са играли до сега играта и какъв е процента на победителите? Ние казахме една трета вече. Да, сега да не сбъркам нещо числата, но като цяло последно това, което въведох, защото да, водим си такава статистика, над 180 отбора вече са преминали, а като хора това са близо 860 човека. Зависи от бройката на играчите във всеки отбор, защото правилото е между 2 и 5 човека, т.е. 2 е минимума, т.е.
преживяването Домус Ребус, това със сигурност е едно отборно преживяване, защото има такива задачи, които задължително се решават от двама човека. По-малко от двама няма как да се справят чисто физически. Затова минимума на отбора трябва да бъде двама, а максимума е пет. Предварителна подготовка за самата игра изисква ли се някъде от някаква от хората? Категорично не. Това е нещо, което ние винаги казваме и акцентираме, защото повечето хора, което е съвсем естествено, когато разберат, че ще бъдат поставени под напрежение и трябва да решават някакви неща, изпитват несигурност и неувереност, защото цялата ни система на образование и на живота е такава, че ние трябва да се подготвим за изпит или за някаква задача предварително, за да имаме самочувствието, че може да я решим и да може да направим този опит. При нас това не се изисква. Съществува някаква съвсем базова математика, която е по-скоро логика. Съществува основно наблюдателност, съществува съобразителност и нищо повече. В къщата на загадките Натали и съпруга ти целят да върнат забравеното и загубеното от миналото. Духа на вечерите, прекарани с приятелите на масата пред играта, а не пред компютъра, с който комуникацията между хората вече започва да се губи. Този анахронизъм прави идеята толкова подходяща и най-вече навременна. Концепцията за стаята. Логически пъзъл предлага страхотни алтернативни методи за забавление, като едновременно с това акцентира и върху развитието, разбира се, на мисловните качества на участниците. Постарали сме се да направим играта така, че дори и хората да не успеят да намерят изхода за тези 60 минути, с които разполагат, да не се чувстват прецакани, да не се чувстват глупави или че нещо не са се сработили, не са се справили както трябва. Задачите са така измислени, че човек да даде максимума от себе си и дори и към края, нали, да не му стигне времето, да се чувства удовлетворен, че е направил всичко по силите си и е решил много задачи и в крайна сметка да се чувства удовлетворен. А причината защо не биха успяли да се справят, може би до някъде зависи от това какви хора си избираш да играеш в един отбор. Човек трябва добре да си помисли хората, които избира в този отбор, с които ще играе, дали се сработват добре, дали се разбират, защото тази игра не е мястото, където някой да надделява и да казва не, по този начин ще стане както аз мисля. В къщата няма правилно и неправилно, всички стратегии, всички идеи са правилни и точно това е идеята. Който каквото решение има, просто да си го сподели, да го обсъдят и под формата на игра да го направят. Този тип хора, които са лидери, които да обичат да се налагат, т.е. искате да кажете, че те имат по-малък шанс, отколкото комплексните играчи? Като цяло комплексните играчи са по-добрите играчи. Но лидери винаги има. И те много ясно си изпъкват, понеже ние наблюдаваме хората. В стаята има камера и микрофон. Те са не само защото, за да може да виждаме, нали, какво правят, а на практика камерите улесняват и нашата, и тяхната игра, защото ние ги слушаме, за да разберем дали те всъщност са разбрали какво трябва да направят, докъде са, дали мислят в правилната посока и ако имат нужда от помощ, се намесваме ние, но с леки жокери, които просто насочват мисълта им в правилната посока. А иначе за мен, като страничен наблюдател, аз винаги мога да кажа кои са хората, които са по-така аутсайдери, кои са тези, които тихомълком, но вършат работа, кои са тези като лидери, които само заповядват ти направи това, ти направи онова. Много ясно се виждат ролите в обществото и в тази стая. И изпъкват си просто кой какъв е. В ежедневието се вижда и в стаята. Тоест има и някакъв възпитателен елемент, ако си малко по мислещ. Да, категорично има, но има и такива, които са силно изявени лидери, които трудно би могъл човек, нали, да им каже, ама сега трябва да слушате всички, нали, не само вашето внимание и вашето мнение е важно. Затова е моята роля, когато хората дойдат при нас първоначално. Има хора, които изобщо не знаят за какво става въпрос. Просто някой приятел ги е докарал тук и е казал, това трябва да го изиграем сега, ще видиш, много е интересно. И нищо повече. Затова тези хора, когато дойдат тук, моята роля е аз да им обясна за какво става въпрос, най-бегло, без, нали, да влизам в подробности, да им създам някаква предварителна нагласа, да ги мотивирам, да ги настроя за игра, да бъдат заредени с дух за победа,
правим си инструктажа, обяснявам им всичко, което е важно да знаят, казвам им няколко жокери за това как да бъдат по-успешни като група. И, например, един от жокерите, които давам, е точно заради такива изявени лидери, че в стаята няма правилно и неправилно и че всички идеи трябва да се взимат под внимание. Без и да значение, се проверят. Именно, и без значение дали ги казват момичетата или момчетата, защото често се случва да има отбори, в които примерно има само една или две жени и повечето са мъже и те доста често игнорират мнението на жените. Но това не е правилно, защото задачите са най-разнообразни и все пак задачите са създадени от мен и от мъжа ми, т.е. има и мъжката и женската гледна точка, така че мъжете трябва да внимават и да слушат жените си. А история има ли? Има история. Трасето носи името The Missing Elements или липсващите елементи. Действието се развива през романтичния Париж през 1935, където всъщност групата, когато влезне в стаята, се оказват в ролята на женската половинка, а мъжката половинка е тази, която всъщност ги насочва през цялото време. Те четат една любовна история под формата на различни писма, като кореспонденция, която двамата млади са си разменяли. И в тези писма всъщност човек трябва да разполага с умението да чете между редовете, защото много често там е скрито следващия ход, който трябва да направиш. И тази история има за цел накрая отбора да успее да събере двамата влюбени, които отдавна са разделени. Това е целта на цялата история. А тази история плод на въображението ли е или някъде е имала реално? Аз понякога, когато имам повече време да си говоря с хората, след като излезнат от стаята, защото те имат винаги въпроси как сме го измислили, как сме го създали, и обичам да им разкривам този любопитен факт от кухнята, както се казва, за това, че всъщност тази любовна история, която те проследяват и са главните герои, това сме всъщност аз и мъжа ми. Самата история започва с едно много мило обращение: здравей, любов, ти ли си това? Така си говорим всъщност аз и мъжа ми. Ние се обръщаме така един към друг и след като ние си създаваме тази къща, имаме пълната свобода да сътворим каквато си искаме история и решихме, че е редно да има нещо част от нас оставено там. Така и за нас да е по-мило и свидно, нали, всичко, което се случва в стаята. По света. Този тип игри носят общото наименование Real Life Escape the Room Games. Натали добавя, че са тотален хит и във всички големи световни градове има подобни предизвикателства. Играчите са до толкова запленени, че за тях има изградени помещения с близо 70 стаи с различна тематика. Разкажете ни нещото, което най-много ви е впечатлило. Било в позитивен или пък не толкова позитивен смисъл? В позитивен план, например, това, което бих могла да разкажа, е една история, която ми направи много силно впечатление. Тя показа до някъде и нещо, за което ние самите, като организатори, първоначално не се бяхме сетили, че може да се сблъскаме с този проблем. Нали, както казах, двама е минимума. До сега сме имали само един единствен успешен отбор от двама човека. Те бяха двойка, момиче и момче. Влезнаха и по всичко си личеше, че ще стигнат доста напред. До сега, преди това, никой отбор от двама не беше успявал. Но момчето имаше опит вече с такива стаи. И той така доста интелигентен човек и с усет към точно този тип игри. Справяха се много добре. Много добре вървяха във времето и в един момент стигнаха до една задача, която е свързана с нареждането на тези The Missing Elements, липсващите парченца, които хората събират през цялото време. В един момент тези всички липсващи парченца просто трябва да се наредят, за да излезне една обща картина, която да им даде един много важен код, който се появява в един ключов момент. Оказа се, че когато стигнаха до този етап, момчето започна да реди пъзела и в следващия момент започна да нервничи. И аз се чудих, нали, какво става. Започнаха да си коментира там с приятелката му и в последствие се оказа, че той е далтонист и не разпознава цветовете. А да редиш пъзел без да разпознаваш цветовете може да бъде доста проблемен момент, нали? Особено когато времето те притиска, особено когато ти си умен, амбициозен и искаш категорично да успееш и изведнъж някаква пречка като това да разпознаеш цветовете те спира.
И тогава всъщност аз се намесих, нали, виртуално, разбира се, и все пак го подсетих, че той си има своята половинка, която не случайно е там, и на практика тя, казвайки му това е жълто, това е синьо, това е червено, те успяха много бързо да наредят всъщност пъзела и се справиха. И това мен много ме радва, защото човек разбира как трябва да умее да разчита на хората, с които играе заедно, с които работи. Особено ако са двойка, за тях това да, е много важно. А категорично. И в крайна сметка накрая те успяха. И аз бях много щастлива, че не ги спъна нещо такова, но пък това ни кара след това нас като организатори да може да изчистим всички такива проблеми, които евентуално биха попречили на хората, защото ние не искаме те да имат чисто технически спънки. Ако имат спънки, това ще е защото те нещо не са направили както трябва, не са разбрали, не са успяли, а не заради нас. Доволни ли са хората от изживяванията и какви са обикновено реакциите след края на играта? Най-хубавото нещо, най-голямата награда за мен, когато групите излезнат от стаята, е първият въпрос, който почти в 90% от случаите ми се задава, е кога може да играем пак. Самото задаване на този въпрос става ясно, че без значение от техния резултат, нали успяли или не успяли, всички просто искат да се пробват пак, някой за реванш, а други просто за да си докажат, че са най-добрите. Е, кога могат да играят пак? Могат да играят пак в най-скоро време. В момента усилено работим с мъжа ми върху създаването на второто трасе. То вече има своето работно заглавие, The House of Cards или Къща от карти. Там хората ще ги потопим в една съвършено различна атмосфера, в друга епоха с нови загадки. Принципът ще бъде същия. Една стая, 60 минути, един отбор и един изход. Но вътре в стаята ще вкараме хората в обувките на един приключенец. Ще ги изпратим на околосветско пътешествие, където ще се запознаят с реални исторически факти за Пловдив и България и връзката им със света. И през цялото време ще пътешестват с помощта на всякакъв вид карти. Географски карти, карти таро, покер карти. Не се изискват никакви особени умения по история и география, да не се стряскат хората, няма да ги изпитваме. Напротив, ще ги забавляваме, ние сме тук и за да помагаме, а стаята ще бъде така направена, че дори чужденци, които не знаят нищо за нашия роден град, да научат интересни неща под интересна форма, така че не се изискват никакви особени умения, освен чувство за хумор, екипност и желание за победа. Това е добре, но аз докато се подготвих за предаването, прочетох, че този вид игри дори помагат да поддържаш мозъка си свеж и да се борят срещу болести като Алцхаймер и Паркинсон. Наистина ли е така? Абсолютно е така. Всеизвестен е факта, че за възрастните хора се препоръчва да решават кръстословици, судоко и всякакви такива игри, които да учат дори чужди езици или каквото и да е дейности, които преди извикват мозъка да бъде млад, да бъде в кондиция. Така че категорично мога да кажа, че тази игра, този тип логически пъзел стай, предизвикват мозъка да работи на 100%, защото задачите са най-разнообразни от това просто да имаш очите, да видиш неща, които са пред очите ти, от чиста наблюдателност, до това да се вгледаш в дребни детайли или да намериш нещо много малко в нещо голямо. Тоест, максимално размърдване на мозъка и един, както обичам аз да го наричам, мозъчен рефреш. Така че в действителност има този ефект. Човек се чувства по-умен, когато излезне от тази стая. Всичко това, което ни разказвате и за което си говорим, на нашите зрители ще прозвучи наистина като едно голямо пътешествие, като една приказка, която вие работите. Всъщност обаче зад едно такова нещо със сигурност има и много големи трудности. Кои бяха те и как ги преодоляхте? Ами те бяха свързани основно с периода на подготовка, създаването на къщата в този вид, в който тя вече функционира и посреща гостите си. Бих могла да разделя този период на подготовка на, основно на два момента. Първо беше чисто творческия процес,
Тогава, когато трябваше да седнем с мъжа ми, да измислим сюжета, да измислим историята, да измислим задачите така, че да са максимално разнообразни, да не се повтарят едни и същи, нали, действия, да го помислим така, че да бъде подходящо за отбор както от двама души, т.е. чисто физически, да имат времето за 60 минути да успеят да се справят. И тогава, когато отбора е от 5 човека, колкото е максимум, да ги ангажираме всички. Така че пък всеки по някакъв начин да се чувства еднакво, нали, пълноценен към успеха на отбора. И това беше трудната част от нещата. След като вече имахме историята, се взехме с чистата реализация на този проект или техническия период. Тогава, когато трябваше да създадем тази специална обстановка, да, приказния сюжет, който хората преживяват, да намерим хората, които да нарисуват стените в това помещение. Доста трудно беше, но успяхме да се свържим с двама от най-така изявените художници на графити в Пловдив. Алис и Броук са техните артистични псевдоними. Беше истинско приключение да ги намерим, но пък и ние трябваше да преодолеем някакви спънки, няма само хората да се мъчат, нали, в стаята, но в крайна сметка ефекта е на лице. Стаите, стените са нарисувани, цялата къща е нарисувана от тях и сме щастливи, че успяхме да работим точно с тези двама млади пловдивчани. А ние с мъжа ми самите сме пловдивчани, искахме не случайно точно в Пловдив да си направим къщата и държахме хората, с които ще работим и ще ангажираме, да са точно от нашия град, защото искахме да направим целият този цикъл, нали, на създаването на хората, които правят къщата и работят за къщата, да са от Пловдив и да бъде за пловдивчаните. И не само гости на града, разбира се, винаги са добре дошли. Вече имаме доста участници, които идват от други градове, защото в България вече има няколко такива къщи или стаи за бягство. Първата беше в София и вече доста отбори от София идват специално в Пловдив, за да играят, фенове, които са се запалили за играта. Очакваме и първите си морски гости от Варна и от Бургас. Стаята на загадките в Пловдив съществува от месец ноември миналата година. След близо 3 месеца работа, Натали и Георги скоро ще посрещнат хилядния играч и хилядната си бомба от положителна енергия и настроение, инспирирани от умни, будни и интелигентни млади хора.